Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. В момента, в който вие гледате това видео, аз снимам следващият влог. А би трябвало или утре, или във вторник да кача влогът от морето. Така че бъдете готови за много яки неща. Разбира се, ако желаете още епизоди на TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Което ми напомня, нека проверим колко от хората, които гледат, не са се абонирали. Последният път за около един месец достигнахме нарастване с 1%. Процентите са 52% абонирани и 47,7% неабонирани. Искам тия 7% да изчезнат и да останат само 40, въпреки че пак са много. Тъй че действайте! Няма как да не благодарим и на партньорите от WinBet, че ни предоставят промокодът HEX, използвайки който получавате първоначален бонус до 100%, достигаш 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Той важи обаче само ако акаунтът ви е нов или не сте правили депозит до този момент. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието, а вие не играйте казино, ако сте под 18. И настъпи момента да видим какви лудори ще открием днес. Да започваме! Къде си, типична българска приятелка, ау! Съм навънка с Петър и още едно момче. Аха, а що не го познавам тоя? Какво означава не го познаваш? Аз ще обясня какво значи. Чакай малко сега, ти какво искаш? Да ти ги строя всичките пред нас и да те запозная. Сигурно. Искам да ми се разкараш от главата. Моля се, не дей да дигаш пак панери. След малко се прибирам. Прибирай с оная курва, дето си с нея. Какво искаш сега? Да ти извънна с фейстайм да ти ги покажа? Давай. О, ай, не ма занимай с глупост. Така и не си пусна фейстайма. И такъв пича сега довежда приятелят му от тях и започват да си пиват. Не обръща внимание на жена му и тя пак е недоволна. Как ще са вредни? Аз когато някой ми каже, че любимата ми храна е вредна. Добре. Не. Кое е вредното? Ай, яде пуканки. Яш въздух тогава. Как ще са вредни? Яш въздух, няма пуканки за тебе. Първоначално ми заприлича на шоколад, няма да лъжа. А къде да карам в парка? Не се заяжда. Аз да се... Не ми пипайте колелото, аз не ви пипам вашата кола. Не ми пипайте частната собственост, ей! Не му пипай частната собственост, само ще има кютек. Прибият, да знаеш. Ще ме прибият. Ще ме прибият. Чакай малко, бе, пич. Не казвам голяма дума, ама това старец, ако го дрънат по главата... Не знам дали ще стане. Прибият, да. Ама се е надъхал. Чакай, изблъска колелото. Ако аз така се... Млади човече, Тони, влез в колата и иска... Тони, успокой се, Тони! Вие карате в Борисова градина и аз съм ненормален. Значи ви... Той пича влязъл с колата в парка и обвинява велосипедиста, че е виновен. Яйде само, какъв импостър. Вижте какво. Погледни, бе, ето, идва. Ма няма какво да гледам. Аз погледни, гледам, бе. Момент. Аз гледам, че карам и ми бибитката. То се развика. Аз гледам, че ми бибитката е. И вие ме стресахте и аз щях да падна. Ти не мога да караш, бе. What? Моля! Това дядка е опасен. Ти не мога да караш, бе. Ама уча се! Ти си пиян! Не, аз тренирам, господин! Ти си пиян! Не, не съм пил поне от около 4 Молиш години! Ехе! Не знам аз дали съм пиян, но ви определено сте на някакви наркотици тук! Лека старец! Тонка! Според мен е, качвай се в колата и давай пълен назад! Е, вие не виждате ли как се държите? Е, какво пречи? Моля ви се! Наркотиците! Наркотиците са само за младите, така ли? Това е ненужно! И отстрани другият старец иди. What the fuck? Имаме ли връзка? Ескалиране на... Моля ти се, влез в колата. Ми пребийте ме, еди, аз съм тук. Я жената ще стане съдя. Ма значи той ще ме блъсне с колата. Ма с кое се заяжда, аз ви писам как сте влезнали тука. Да ви кажа и на двама. Абсолютно излишно. Напълно. Напълно излишно. Да, бе, ама тонката не е на това мнение. Как сте влезнали тук? Тука. Ако казахте, не ни прави честна, аз ще го набия. Не. Ама не прекалявам. Защо да прекалявам? Защото карам по-але. Вие се смирете и вие се смирете. Може ли да ви попитам, в Борисова градина за вас наредно ли е да се ешовира? Само... Колите чакат. Ма нека си чакат. А той има и други коли. Супер. През цялото време от
началото на елеята, от началото на елеята до тук. Аз карах съвсем бавно след вас, разбирате? Да, и какъв е проблема? Защото аз съм си пуснал музика и аз не ви чувам. Значи има някакво стечение на обстоятелствата. Не, стечението на обстоятелствата е, че вие сте с кола, госпожо. И ви питам, вие имате ли право да бъдете с кола в Борисовата градина? След като съм влязла вътре, има парк. Има, няма право, няма право. Има достъп, има ниво на достъп тук. Нивото на достъп и нивото на достъп се дава от Софийска община за коли, за коли. Къде ви е разрешително? Нямате. Вие сте пиете една бира и не може да се мръднете 5 метра. Мърдай бе, човек. Виж сега. Бе, няма ми говорите. Има някакво стечение обстоятелството. Видяхте ли как се засили? Нито на години, нито... Съгласен съм. Просто ви моля... Ами ай, лате, пребийте ме, аз съм тук на ваше разположение. Тони, влез си в колата най-добре. Наливай масло в огъня, давай. Моля ви се, нека заповядайте, минавайте. Аз лично съм ви снимал автомобила и ще го предам на съответните органи. Бъдете здрави. Айде! Живи и здрави! Тонката според мен си тръгна разочарован от тази ситуация. Той толкова се беше надъхал, милия, да се бие. Уви, не успя обаче. Това си плаче за Жоро Игнатов, според мен. Как ги храните тези деца? Като говорихме за него, ето го! Виж как ги храним, виж, виж. Ама пръскаш ме. Та си извади! Мама, детенцето ми бе, батко. Ама аз също. Кърмя така, кърмя, виж. Ай та пръска! Ама вие сте като едни кравички. Тя не може да спи без гърдата ми. Как ги храните тези деца? Виж. Какво се случва в този TikTok, бе? Майко мила. Това добре, че не го гледам на 4DX, че така щеше да ме пръсне в очите. Ужас. Вече да не. Как се казваш? Вече да не. Шумогоко. Шумогоко? Оно, тигачи. Тигачи. What's your name? Шуму. Шум. Шум, да. Не. Какви са ти имена, боже господи? Това е в Танзания. What's your name? Шаква. Добре, той е най-приемлив според мен. Пилиси. И този. А ти? Какоко. Или Какоко, нещо подобно. Доня. А тия младите? А, и той тръгна да бъгва. Не, няма шанс да го разбера това нещо. Аз ако се казвам така, ще заспея на сутринта, няма да помня как се казвам. Си измисля нещо друго. Тук можем да видим гайда. Кажи ми, че не нямаш контакт с жени, тук без да ми казваш. Радиатор Дрейван. Нормалният Дариус. Майната му на Дариус. Не ходим при Дариус. Ирелия, още по-малко ходим при нея. Това мисля, че беше достатъчно. Разбрахме. Не, няма да кикаш, не. Седи, мира, не реда кикаш сега. Пари няма, криза. Другия път си кикаш колко искаш. Не, другия път си кикай, сега пари няма. Ще седиш в София. Криза е, какво да се прави? Ало. Майките към синовете си. Къде си? Абе, аз само те питам дали нещо да ти приготвя за вечеря, ако искаш, ако ти се хапва нещо. Не. А, ти няма да се прибираш. С някой мъж ли ще бъдеш? Играч, дали? Добре, тогава. Айде да не ви притеснявам, да ви пратиш много поздрави. Да. Добре. То да беше така. И към дъщерите си. Защо аз трябва да чакам 5 секунди да ми дигнеш телефона? Защо? До половин час да си вкъщи, защото иначе звъня на бащата ти. Знаеш ли, че навънка има матч? Знаеш ли какви отрепки на това пяници има по улиците? Знаеш ли, ще срещнеш втори по улицата? Не знаеш. Ще стане лошо. Веднага се прибирай. И тия парцалки, къде си ги накупил, аз съм ти дала пари да си купиш дрехи за училище. Тия парцалки, къде си ги накупил, от които ще ти се вижда коремчето, още сега ще ги схвърля. Да знаеш, няма да ги намериш вкъщи. Айде. До половин час си тук. Айде, веднага. Почти позна. Обаче, тук веднага виждаме един парадокс. Момичето е със същия потник, с който може да и се види корема. Когато родителят носи такива дрехи, нормално и децата да искат да имат такива. Не можеш ти да даваш пример на детето си и после, нали, да го обвиняваш, че то прави така. А и другото, което е и за двата пола тия неща... Абе, не са наистина така. Много зависи от родителя. Щото и на момчетата им държат сметка, не си мислете, че само на момичетата. Както и да е, да продължаваме, защото това е наистина много дълга тема. Господин, аз след 60 години. Време за хапчетата ви. Как прави банкомата? Това е футницата, нали? Моля ви, те са за ваше добро. Виж ме къв съм, як. Господине, здравейте, време е за хапчетата. Тък му си викав, че сега накрая ще започне с... Чувствам се силен, здрав, як, стабилен. Ама уви,
не го направи. Вчера какво се случи? Прибирам се 5 часа сутринта и застана тук, където на кръстовището до нас. Mm-hmm. И в същото време застана някаква кола до мене. И по море само се подава някакво момче и вика: Сафронето и чили си? Викам, да е, да поети кръв. И в същото време се показва някаква руса глава през джама на някакво момче с дима глиев, че прави много си хубав, бих ти лапала и просто изчезна. Значи аз искам да я кажа, съм напълно за това нещо да се превърне в професия. Млади девойки, вземате пример от това момиче. Ние сме шофьори. Браво, драго! Искаме лихт по нашите пътища. Рано сутрин е. Ние сме изморени, цял ден сме били на работа. Целият ден е хаос и стрес. Просто предлагай такива услуги, за да цари мир. Вчера какво му се случи? Само на мен ли това ми прозвуча като попска реч? В смисъл, ако добавим една музика на фон. Искаме мир по нашите пътища. Рано сутрин е. Ние сме изморени, цял ден сме били на работа, целият ден е хаос и стрес. Топ 9 българи, които пеят уникално. Номер 9. Почва да ми писла. Не, не, няма да го мисля. О, не. Да, тата си ще горе чайса. Ти ми викай чайса. На това видео май ще припадна. Номер 8. Пара, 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 па, паралия. Хари Потър, лева прая на магия. Номер 7. Червените бутушки потропва дядо мраз. Дечица веселушки, шейната спре пред нас. Подаръци ще има на всички. Добре, него му се получава според мене. Номер 6. О, сега Колев. Само леко кимам дръб, татуирам, харча ги кремирам. Да, банко път, лек път, че ми аз имам чука татор. Не. Малафака, Хонг Конг, Кинг Конг, италянски дон. Номер 5. А козле, козле, о, колко си добре, има си тревичка, хапа си ти, чик-чики-рака-рака, чик-чики-рака-рака-рака-рака-рака. Това го бях забравил! Черния козел, чик-чики-рака-рака-рака-рака-рака. Номер 4. Е, това трябва да го скипнем, защото от шоуто на Славиш има копирайче, за жалост. Номер 3. О, Киробрейка! Хубава си, тука Хели ли е ползвал? Или много тежък аутотюн. What? Аз мисля, че добре и забавно ми се получи. Здравейте, мога ли да ви питам нещо? Не. Здравейте, коя е любимата ви българска личност? Личност? Е, хубава музика, че музика. Личност, моля? Човек. Кой е ви любимия човек българин? Българин? Да. Иван. Кото и? Иван Вазов. Иван Вазов, да. Хана Спарух. Хана Спарух, защо? Защото за спасяването на българите. Какво ги е спасил Хана Спарух българите? Та, турското иго. Чао. Някой да вземе едно желязо и ей тъй да го плясне. Това е просто безобразие. Или малко преди турското иго, Хана Спарух, или? Но малко преди, ама те участвали са в войната, Васил Левски... Иван Вазов. Също. И той там. Той там. Да. Добре. Се писали книгите. Добре. Благодаря ви много. Приятен ден. Здравейте. Ама аз имам чувств, че нарочно ги спират такива, за да им задават подобни въпроси. Така, коментарите няма как да изпуснем. 128 мегабайта рам. По-малко според мен. Благодаря ви много, няма значение. И Ивона, поне знае, че тези хора са съществували в България. В принцип да. Аз по история борейки се за три. Тия знаят повече от тия на Витушка. Еми, сега, кой участвал във война и дали не е умрял преди повече от 1000 години, няма значение. Аре, стига си копал да ме водиш някъде на почивка. Айде, къде? Почивка. Топ! О! Ами, не ми хареса. Нещо беше тъпо от другаде. Пре! Па и претенции! Е тук сега вече, ако не ти харесва, не знам. Ами, не. Не? О! Ева са. Сега ще върне на село, нали? Айде, сега, що не ти хареса, давай надълбоко. Копай! Започвай. Отново кабризи така става. Еми, да. Задъра, Барби. А, и другото. Това сладкото детенце! Как си? Давай, приятелко! Всеки ден ми плаче бебето! Постоянно! А всеки ден ми плаче у бебето! Коя решение? Не си мани! Намерих едно приложение! О, това е реклама! Приказкачи и там има бял шум!
Избила си някой от шумовете? What? И слагаш на детството. Ей, на това му се казва добра реклама. Ето, ама... това че действа. С тоя шум... Ако искате вашето бебе да заспива лесно, бъдете като мен. И ще бъдете в къщите. А гледайте, what? Добре. А колкото до шума, само на мен ли това ми звучеше на излитащ самолет, който пусна? Яворчо, как прави кучето? Митко, как прави котенцето? Вие сте уникални тапаци, не знам какво прави с вас. Скарали сте се извъниш да оправиш положението. Това ще стане по-зле. Как си? Как си? Добре. Какво правиш? Нищо. Нищо. Какво ще правиш до вечера? Нищо. Нищо. Как си? Бе ти тъпли си, дали вече е пита? Ау. Не ни е лесно на мъжете понякога. Аз съм твоята папара от край, на тя от край на край. Като боите се тора от край, на тя от край на край. Аз съм пълна папара от край, на тя от край на край. Като моите се тора... Аз съм твоята... Чак сълза ще ми текне от ужас. Какво гледах току-що? Не знам кое беше по-зле. Актьорската игра или пеенето? Аз съм болна тутурутка. Мале, това има 30 000 споделяния. Въй! Ти изневерява ли си? Той, ти няма да се признаеш. Я, да, Еленко. Да. Изневерява си? Да. Браво. Браво, браво. Кога? Няма що. Ти си на 14 кога? Кога си изневерява? Миналата година. На 13! Мале. Чупни! Ево, майко. What? Ако не се лъжа, аз бях на 17, когато имах за първи път гадже, а тя е на 14 и вече изневерявала. Зависи колко пари де. Аха, да си на думата. Се навие за пари да изневери. Това е абсурд. За колко би? За 1000. За 1000 лева би изневерила? Да. Да? Моля! За колко време? Или само за един път? Само за един път. На един по един, на един път по 1000 лева. Да. Това да искаш да ми кажеш, че ако едно момче е събрал 10 бона, моля изневери, моля му изневериш на приятел ти с него 10 пъти. Бати. Уху, няма ли ти е гузно? Не? Моля, вие сте бати безкрупулните, честно. Ти чули бе, за 1000 лева ще да изневери на приятел си, бе, брат. 08, ти лут ли си? Ти изневерява. Според мен това заслужава пари да не види и още повече сериозен мъж до нея. Малко така да се чукне главата. Първокласник рецитира стихче през 2300 година. Но не е по-добре от хартията. За хартия баси лакомията, тая твоята баси гносотията. Да. Не, не мога да го изгледам това до края, съжалявам. Дали ми изневерява? Аз в същото време с брат ми в 4 през нощта. Буквално. Торнадо. Ужас. Камъни от небето. Цунами. Какво следва? Добре, поне едно нещо беше истинско. Ами хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!